За 15-та поредна година национално надиграване Тъпан бие хоро Севие събра на площад Севтополис в фолклорни състави от цялата страна, а за 7-ма година се състоя и надиграването за детски фолклорни състави за Ръчица. Организатори на двете събития е Казанлъжкото народно читалище Жар. Това е нещо, което не се случва винаги в Казанлък, обаче вече е традиция. Надяваме се и за напред всички така с любов да подхождат към българското хоро, залите да са пълни, защото това е мястото, където човек в свободното време може да сподели с приятели, да потанцува с приятели и да се наслади на красотата и багрите на шареното българско хоро. Събитието започна с дефиле по главния булевард на град Казанлък, след което фолклорните състави се събраха на площад Севтополис. Хората започнаха от най-малките участници, а на края на вечерта всички състави танцуваха заедно с многобройната публика. Организаторите бяха подготвили специални награди за всички състави, взели участие в надиграването. Тази година има мото. Този черен Петър, който децата познават от своите детски години, се превърна в Змей и Яна. Змея, който е символ на Тъпан бие, хоро Севие, символ на доброто, защото той е нашия черен Петър. И всички карти в този черен Петър, така наречения Змей и Яна, са от всички етнографски области танцьори, носители на характера и стила на различните етнографски области, на носията, с която са облечени. Това е по идея на художника Мартина Иванова и аз като старши организатор пригърнах идеята и така това стана символ на нашето 15-годишно надиграване Тъпан бие, хоро Севие. Де за късмет. Най-вече човек се нуждае от късмет. С късмета идва здравето, идва благополучието, идва всичко, което може да си пожелае един човек от хитър, от черен, от който и да е Петър. Змей и Яна, символ на националното надиграване, Тъпан бие, хоро Севие, на Мегдана в град Казанлък.